Да. Ще мога ли да го Режим на никел метал хидрид, кардашиш, ако е обърнала поляритета. Да. Чакай, аз имам... Добре, има две здрави перки. Абе, въобще не ме интересува перките. Аз отивам от тях да му върна бинокъла. Да видим тук ли? Добре. Хубаво. Аз нищо не искам да пипам, искам да го анализирам много внимателно. Да, точно, прибирай го. Интересно, да. Всички хубаво. Екстра. Тук има само заради едно нещо, като е вътре ми най-ценното. Като струва $300. Другото, това също е тук още. Не е пипано. Тебе след... Той не е пипан, той е по-тура. То струва $200. Аз му казвам, $200. де факто нещото, което го открихме, е този цвят. Всички топки да си ги бъде с оранжеви. Клечка, целия оранжев. Да, целия оранжев. И аз се сложил на оранжева фанелка вече. И аз те отворих. Благодаря, моето момче, че дойде. Свърши ми добра работа. Това е. Рамки всичко. Тук е почнал да раздясва. Абе, или фолио. Той има такава боя, която е много готина. Няма да хване върху карбона. Айде, ходи да спим по някой бира. Айде, Не, къвто цвят да е. Друго е, виж ко, късмет има, че... един патрон, като падне някакъв датчик, всичко в оранжево много. Късмета е, че дойдохме. Ако не бяхме дошли тук, никакъв късмет няма да ни помогне. Хайде да ходим. Качвай ли се по колите? Аз маш, хайде къв съм. Няма, че там е баня. 100 метра тук. Тук да спим по някой бира, някой пържолка, който има. Тъй. Айде по колите, момчета. На любими теми. Няма проблем, бе. Обаждат сме, минава, вземат сме. Камерата е измантито, нали? За вас с да го карат. Ама трябва да получиш малко, защото няма някакво случай. Няма. Не съм шугал.